Здравейте отново с въпросите, скъпи приятели. Симеон Симеонов се интересува от това как точно се засичат обиколките на пилотите. Аз не съм сигурен дали не сме говорили по тази тема и преди. Обиколките на пилотите се засичат от много прецизна техника. В автомобилите има транспондери, които показват конкретната позиция на автомобила на пистата. Има и страшно много електроника по самото трасе и реално във всеки един миг автомобила се знае къде, с каква скорост се движи. Знаете, не случайно пистите са разделени на сектори, за да може да се получи по-добра ориентация за преминаването на едно, на друго, на трето място. Освен всичко друго, автомобилите имат телеметрия, която показва не само позицията, но скоростта, предавката, оборотите, температурите, всичко в конкретния момент, като информация за състоянието на автомобила се предава в бокса, може да се разпечата, да се види, да се установи къде пилотът е закъснял със спирането, къде е натиснал спирачките повече отколкото трябва, как температурата в гумите е скочила или как са останали студени. Всичко това излиза като характеристики. Не мисля, че има някакво особено техническо решение в тази посока. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.